сряда над страната ще има значителна облачност. Денят ще започне с превалявания в западните райони. Над Западна и Северна България ще прониква хладен и влажен въздух. След обед на много места ще вали и гърми с условия за гръмотевични бури. В западната половина от страната са възможни и градушки. Вятърът в ниските места ще бъде от изток югоизток до умерен, около 7 метра в секунда, а в височина ще е от запад. Максималните температури ще са от 24 до 30 градуса, по Черноморието около 23. В четвъртък захлаждането ще обхване цялата страна. Ще бъде предимно облачно с превалявания, по-интензивни ще бъдат дъждовете в Северна България. В петък облачността ще бъде разкъсана, но по-късно през деня отново ще се заоблачи от запад на изток и ще превали. В събота и в неделя ще има повече слънце и постепенно ще се затопли. След обед в планините от западните райони ще превали. Над Централна и Източна Европа циклоните, които се вихрят като облачни системи, ще преминават последователно над Балканите. Дъждовните облаци обхващат Русия и се спускат на юг през Украйна към Балканите. Дъжд проливен характер ще вали в страните около Алпите. Слънчево и сравнително топло за сезона ще бъде по Атлантическото крайбрежие и над Испания.